Владо Николов. И ето е тази точка. 17-15. Да! Тези момчета са герои. Това, което се случи в този матч. Годината е 2015. 9 октомври. Арена Армеец София. Уникални български мъже, гордее се с вас. Браво! Наистина уникален матч на нашите момчета, уникална публика. Благодарим за това, което направиха, благодарим за този спектакъл. Неговата физиономия, фантастични Георги Братоев и Виктор Йосифов. 10 на 2. Четиринадесет на 8. Ники Пенчев напомня на младия Пламен Константинов, когато посрещаше на 6 метър и отиграваше по същия начин в зона 4. Сега плавене на скамейката, а Ники Пенчев продължава неговата роля на полето. На 7. Браво на Теди Салфаров. Феноменално успя да подсигури тази топка. 24 на 20. Поредно феноменално изпълнение на Владо Николов. И 5 на 20. България разгроми Германия с 3 на 0 на старта. Това, което се случи в този матч, наистина няма как човек да го види. Това, което представлява Арена Армеец, е една зала от 12 000 души, които в този момент наистина преживяват нещо неповторимо.